лошо. Радвам се, че те познавах. Бягай! Чуваш ли? Шерот ще ти прати пари на границата. Поеди си косата и си смени името. Бързо! Монети! Мога да обясня. Беше... Благодаря, Анджело! Благодаря! Няма защо. Ще ме пуснеш ли, Монети? Моля те. О, не! Извинявай! О, дай да ти помогна. Но какво стана? В един момент съм мъртъв, а след това не съм. Хайде да видим. Математиката е вкусна. Анджело, ти ми спаси живота. От тук нататък аз ще пазя твоя. Моля? Бодигарда. Дайте път, Анджело минава. Изчезвай от тук. Изчезвам добре. Чупи се от тук, кашкавалко. Ей, Монети, не е нужно да ги буташ. Калдеро! Така става ли? Той го хвърли, не го бутна. Само се успокой, Монети, ясно? Не бутай и не хвърляй. Ще опитам, но най-важното е ти да си добре. Добре, но в коридорите мога и сам да вървя. От години го правя. Стига, Анджело, да си имаш бодигард е страхотно. И можеш да съкратиш придвижването си с 9,7 секунди. Май наистина е готино. Видя ли това? Това е дарба. Не ми се иска да си щупиш някой нокът. Както казах, да имаш бодигард е много яко. Трябва да се възползвам. Вижте това! Ще притисна раменете на опонента си на земята. Ето така. А това е греко-римски стил. Сега, кой е следващия, с когото да ви направя демонстрация? Това е моментът на бодигарда. Аз ще го заместя, Том. Добре. Ще те бия. Това е бодигард. Имаш късмет, Анджело. Не правете това у дома, деца. Добре. Хайде, мръдни се. Страшна